Дводневният глобален форум G20 е започна в петък. В аржентинската столица Буенос Айрес на фона на напрежение, засилени мерки за сигурност и протести, предадоха световните медии. Хиляди демонстранти се събраха в града, за да протестират срещу събитието. В столицата са планирани около 33 анти г 20 протеста и редица културни мероприятия. Заради оцепените райони в града обаче несъгласните едва ли ще бъдат допуснати в близост до световните лидери. Транспортът е блокиран. Властите обявиха петък за неработен ден и призоваха жителите да напуснат столицата. Съобщава се, че градът е бил блокиран от демонстранти и протести. Припомняме, че световните лидери се събират в аржентинската столица с дълбоки разногласия в търговията и геополитически горещи точки. Американският лидер Доналд Тръмп внезапно отмени планираната среща с руския президент Владимир Путин в коларите на форума заради възникналото напрежение между Русия и Украина. Двамата се разминаха вчера в коларите на Г-20 без да се поздравят. Затова пък ръкостискането между Путин и подложение на натиск по случая Кашоги, саудитски престоноследник Мухамед бин Салман привлече вниманието. Салман бе призован от Франция и Великобритания да се издират и накажат виновните по случая Кашоги. С интерес е очаквана планираната в събота вечеря между Тръмп и китайския президент Си Дзинпин. Срещата може да установи дали двете държави ще прекратят търговската война или с САЩ ще увеличат митата от 1 януари 2019 година. Мисля, че сме много близо да направим нещо с Китай, обяви Тръмп. Аржентинският президент Маорисио Макри заяви в началото, че не винаги може да се постигне консенсус, но целта на g 20 е различните играчи да намерят обща основа и да се ангажират с действия за споделено и проспериращо бъдеще. Фокусът тази година е върху бъдещите ангажименти, инфраструктурата за развитие и устойчивото продоволствие. Форумът събира 19 световни лидери. Очаква се да присъстват 15 000 души, а 3 000 журналисти отразяват събитието.